В това видео ще ви представя кратък анализ на железния светилник от Димитър Тарев с основна тема родното и чуждото. И нека започнем с авторът. Димитър Талев живее и твори 50-те и 60-те години на 20 век. Това е времето на възрожденския реализъм. Той пише 4 от романи, от която е част и Железния светилник. Творбите му са изображения на народа и разкриват връзката на човека с обществото. Спокойно може да използвате всички тези ключови думи при изграждането на уводната ви част за интерпретативното ви съчинение за Железния светилник, независимо от това каква е темата. В следващия слайд ще разгледаме жанра и заглавието на творбата. Жанра е епически роман, като главната му цел е да внуши достоверността и обективност, като представи образ на цялото общество в неговото историческо развитие. Заглавието пък от своя страна насочва към един основен предмет в дома на султана, който обединява с центъра на дома. Светлината е символ на устойчивост на родовите начала, а желязото е символ на твърдост и сила при отстояването на традициите. Един съвет, който ще ви дам е, че почти винаги в задачите от отворен тип има какъв е жанра на железния светилник в контекста на творбата или разтълкувайте заглавието в контекста на творбата. В този случай задължително трябва да се споменат отделни сюжетни линии или герои от произведението, като например Лазар, Ния, отделни сюжетни линии, като пристигането на Стоян в града и други. В предстоящия слайд ще разгледаме накратко сюжета на творбата. Основното действие в романа се развива по времето на османското владичество в град Преспа. Младият селянин Стоян Глаушев е принуден да напусне родното си село Гранче, защото при самозащита е убил хрътката на турския господар. Стоян бяга в Преспа, където е забелязан от султана, 25-годишна девойка от рода на Хаджи Серафим, която дава подслон на Стоян и сама избира за свой жених. Те имат няколко деца, но за сюжета най-важни са Лазар и Катерина. Една вечер в дома им гостува рилски монах, който внушава на Лазар идеята за необходимост от народно единство. Той постепенно става водач на българите в Преспа, борещи се за нова църковна сграда. Също така в Лазар са влюбени две девойки – Божана и Ния. Въпреки че изпитва по-силни чувства към Ния, той отказва да се сроди със своя политически противник. Той дава дума на болната от туберкулоза Божана, че ще се ожени за нея. Междувременно в градчето пристига майстор дърворезбар Рафи Клинче, нает за да изографи се иконостаса на новата църква. Между него и Катерина пламва тайна любов, която завършва трагично. Катерина забременява и когато узнава това, майка и султана решава да спаси честа на семейството. След като изпива дадената й от султана билка, Катерина получава кръвоизлив и умира. Рафи Клинче завършва иконостаса на новата църква и в него вплита образа на Катерина. Лазар е ранен тежко от убиец на етот Аврам Немтор. Тъй като не му е платено обещаното, убиецът подпалва дюкяна на Аврам Немтор, който получава удар и умира. Междувременно Божана е закинала от болестта си. Освободен от клетвата си да се ожени за Божана, Лазар се жени за вече лишената от богатство Ния. В следващия слайд ще разгледаме композицията на творбата. Тя се състои от 4 части. Първата част е с заглавие Хаджи Серафимовата внука, в която е представена Стоян и султана. Епиграфа. Световното дърво е символ на семейството, рода и традициите. Всяка една част започва с епиграф, която насочва към основния сюжет в творбата. Втората част носи заглавието в тъмни времена. Това е времето, в което е строежът на църквата. Епиграфът насочва към духовното възраждане на българите. Третата част носи заглавието «Народ се пробужда». Църковната независимост, свързана с Лазар и любовта между Рафи Клинче и Катерина. Четвъртата част носи името Корени и Гранки. По това време Рафи Клинче изографисва иконостаса, Лазар и Ния се женят, а Божана умира. Композицията на творбата е кръгова, тъй като и в началото и в края на творбата има сватба, което се нарича също така и композиционна рамка. Експозицията в творбата е двата рода, Глаушеви и Хаджи Серафимови. Ролята на завръзка играе сватбата между Стоян и султана. Кулминацията в творбата е различна за всеки един от героите. За Лазар това е, че той става народен водач. За султана е смъртта на дъщеря Екатерина. И възраждането за българите е иконостаса, направен от Рафи Клинче. Развръзката е сватбата между Ния и Лазар. В следващия слайд ще разгледаме едни от основните герои в творбата. И нека започнем с султана. Нейното име означава власт, силен дух и твърдост.
Тя е носителка на патриархалния светоглед, целеустремена, властна и решена да запази здравината, силата и честта на рода си. За нея родното е семейството и рода, а чуждото е обществото, нарушените ценности и най-вече Рафи Клинче. Следващия герой е Стоян. Неговото име се свързва с устойчивост и твърдост. Той е простодушен селянин, трудолюбив и добър по сърце, но е първият нарушител на робското статукво. За него родното е селото му Гранче, семейството и родовите ценности, а чуждото е градът, Преспа, робството и обществото. Третият герой е сина им Лазар. Неговото име означава възкръсване. Той е идеализиран възрожденски водач с лидерски характер, раздвоен между любовта и дадената дума. За него родното е народа и семейството, а чуждото е гръцкото духовенство и Аврам Немтор. Следващия важен герой в творбата е дъщеря им Катерина. Нейното име означава вечно чиста и благопристойна. Тя е красива, свободолюбива, но става жертва на традиционните норми. За нея родното е семейството и любовта и към Рафе, а чуждото е обществото. Следващия важен герой за творбата е именно Рафе Клинче. Неговото име идва от библейското Рафаел, което означава Бог лекува, а в неговия случай майсторът лекува с изкуството. Той е човек на абсолютната свобода, майстор дърворезбар, но отчужден от всички. За него родното е любовта към Катерина, а чуждото е майка и султана, града и обществото. Следващия важен герой за творбата е истинската любов на Лазар, а именно Ния. Нейното име означава благородна. Тя е силна, борбена и амбициозна, с изключителна красота, вярна на семейството и любовта към Лазар. За нея родното е семейството и любовта и към Лазар, а чуждото е обществото. Следващия важен герой е баща й Аврам Немтор. Името му означава баща на мнозина. Той е гракоман, национален предател, антипод с Лазар и Климент Бенков. Той носи сила и борбеност. За него родното е семейството и рода, а чуждото е българското духовенство. Следващия важен герой е Климент Бенков. Той е баща на един от най-добрите приятели на Лазар, който е негов спътник и го насърчава да стане народен водач. Името Климент означава милостив. Той е борбен по характер, целеустремен и защитник на родното. За него родното е семейството, народа и вярата, а чуждото е поробителите и гръцкото духовенство. Друг важен персонаж в творбата е дъщерята на Климент Божана. Нейното име означава божествена и боговидна. Тя е жертвоготовна и вярна на любовта си към Лазар. За нея родното е семейството, рода и любовта, а чуждото е гръцкото духовенство. И последния важен герой в творбата, който съм изкарала, е рилския монах. Той е будител на просветата и вярата, сеящ защитник на родното, който помага на Лазар да стане народен водач. Родното за него е народът и вярата и просветата. Чуждото е гръцкото духовенство и поробителите. В следващия слайд ще разгледаме символите образи в творбата, като най-важният е огъня. Той е символ на воля, промяната и разрушението, творческото и мъжкото начало. Водата, тя е тихият и спокоен живот в Преспа и също така женското начало. И най-важният, иконостасът, символ на вечността, на безсмъртието на духа, на живота след смъртта. В следващия слайд ще разгледаме основните теми и мотиви, освен родното и чуждото. Основна тема в творбата е борбата за църковна независимост и светско образование, националното самосъзнаване и личност народ. Героят, който най-силно представя тази тема личност народ е Лазар, който от личността себе си се прехвърля като народен водач на народа. Основните мотиви в творбата са за пътя, за огъня, за светлината, за честта, за срама, за дома и за семейството. Всички те са представени от различни герои в творбата. За повечето от тях се отнася Султана, като например за дома, за семейството и за честта. За пътя се отнася Стоян, а за срама Катерина. А за светлината, която играе роля за пробуждането, са Лазар и рилския монах. В следващия слайд ще разгледаме проблемите и конфликтите в творбата. Основният проблем в романа е процесът на националното осъзнаване. Това означава преход от идентифициране с ценностите на семейството и рода към идентифициране с ценността на националната общност като цяло. Важен проблем в творбата е изборът между честта и свободата. Също така в творбата присъстват няколко конфликта. Единият е външен, с патриархалния свят и обществото. Другият е вътрешен, с себе си. Всеки герой има вътрешен конфликт със себе си. Другите няколко отделни конфликти са между родители и деца, между любов и дълг и между родовите традиции и нарушените правила. В следващия слайд ще разгледаме другите теми, които са интерпретирани в творбата. Започваме с миналото и паметта. Тя е представена в главата с гостуването на рилския монах.
и която е показана ключовата роля на миналото в изграждането на националното съзнаване. Следващата тема, която е разгледана, е любовта. В любовта между Лазар и Ния е представен конфликта между личното щастие и обществения дълг. Любовта между Рафа Клинчи и Катерина става жертва на традиционните норми. Следващата тема, която е интерпретирана в творбата, е за труда и творчеството, която е представена от Рафа Клинчи. В негово лице Талев изгражда образа на твореца като човек. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги зададете в коментар. Абонирайте се за канала ми за още полезна информация, споделете с приятели Железния светилник, харесайте публикацията и коментирайте дали искате примерно разработено интерпретативно съчинение за Железния светилник. Благодаря ви, че изгледахте видеото до край.